А сега обратно. От Канкаки, Моменси, през Гран Парк, след деливарито, през Царевицата, нагоре 45 мили, до 80-ката някъде. Това е първи стейт роуд, който е близо до границата с Индиана и той в Чикаго се превръща в Халстед Авеню или така наречената гръцка улица. Защото там най-много гърците имат. Ето ви тикви колкото искате тук. Искате тикви колкото искате. Повече отколкото в българския парламент. И така, от тук по първи път ще ида на 394 или това е University Park, от там на Норд до 80-ката. Там ще хвана 294, ще излеза на Харлем и на 63-та улица, там ми е следващия пикап. А тук си е Царевица и тикви, колкото искате. Поле широко, грамадно. Ето тия са зърнарите тук. Зърнарите чакат да бъдат товарени. Ето аз ви казвам и не ви лъжа. 394 и единицата. Задавам си въпрос дали съм празен. Празен съм. Защото като спреш рязко и балетите могат да дойдат при тебе в кабината. А тук единицата отива на ляво, а 394 отива стрейт. Аз си карам по 394, защото тук са едни сукаци, едни стопове. Докато стигнеш в University Park и мога да побележ. А горе мога да минеш на 30-ката, Lincoln Highway, да хванеш на запад и после да идеш на единицата. Само че е важно и много важно, че трябва да ги знаеш тия малки подробности. Ето аз ви казах от 394 на 80-94 и 294. Аз ще ида на 294 и 80, които вървят заедно. Тук сега неблагодарността е много неприятно качество на човек. Ето това го пуснах преди, сега се прави на лут и не ме пуска, защото пак има редукция на линиите и линията завършва. Остава от две, стават едни, една линия. Ама 3 мили ще издържим в трафиците. А сега ги блокирам тия десната линия, защото там където свършват линията и започват да се натрупват и става още по-голямо задръстване. Ето така се осъществява блокирането на дясната лента и невъзможността да даваме на хората да се струпват на останалите водачи и да правят още по-големи задръствания. Тия
пътните строители са някъде на 22 до 27 долара на час. Обаче те са юниони, те имат застраховки, семействата им, както на UPS и FedEx. Те затова всички млади такива мексиканци и други, всички млади, дето имат семейства, се бутат да ходят в UPS и в FedEx. Защото там като работиш, цялото семейство ти е застраховано. А при нас, аз трябва плащам за страховка здравна 110 долара всяка седмица, не всеки месец. И те плащат на 30 долара на месец, нещо такова. Но това е само някакъв вид солидарност. За всяко нещо си има предимства и недостатъци. 2 мили до 80, 94, 294. 394 всъщност е продължението на юг на 94-ката след 80-294. Така, вече няма констракшн, бягаме в дясно от газ, защото изходът е надясно тук за 294 и 80-ката. И след това на запад на около 2 мили мисля, че 80 се разделя, 294 заминава на северо-запад и по нея ще карам до 95-та улица, където ще излеза на Харлем и горе на 65-та. На 65-та ще излеза за местото, където трябва пикап да правя. Иначе мога да излеза от 294 на 55 на север, след това да излеза на 171 и да се върна по Арчер на Харлем и оттам да ида на 63-та улица. Но това ще си го спестиме. Така, дръж се спокойно и не се състезавай с другия като тоя. Също си аз съм такъв. Нали знаете, докато ви хванат и като ви хванат и става... О, тази закъсала, спукала и се гумата. След половин миля е изхода. Ето излизаме тук в дясното платно. Двете платна, лявото е за 294, North Tollway. А на изток, в дясното платно, отивате за Индиана. Ето това е така наречения Южен голям луп. Хо-хо! А 80-ката, гледайте на какво прилича. Това е Interstate 80. Да, ние отиваме на 294 на Норт, на северо-запад, Норт-Уест. Со 127, но първо е Халстед, след това е 83, след това е 127 Сисеро и след това 95 Харлем. Ето 80-ката е Баунфул, а това е кравар. На те им казваме кравар и те возят такива лайвсток. Прасета, говеда и така. Много хубаво е, няма да забравя, един път в Канзас Сити беше или в Колорадо, в Денвър. Спирам на един малък трок стоп и си казвам, бех си с моя камион. Казвам си, тук ще почивам.
И няма никой около мене. По едно време изгасил съм двигател и по едно време около почвам да чувствам миризма на обор. Казвам, ох, това колко ми е познато. До ме е се паркирал един е такъв пълен с говеда. Направо беше. Ама, нищо, това е натурални неща. Древните римляни казват Naturalia non sunt turpia. Естествените неща не са срамни. Така че... Ето и Халстед. Екзита е една миля. Обаче преди тази, преди изхода, тук е голямата дупка, кварито, където попаят са гранит един вид, са такива, или пясъчни, не знам как се нарича точно. Това е Чикаго Хайтс тук. И ето тази е дупка. Сега леко ще направим така. Ще излеземе, да видите по-близо. Тя е грамадна и вече е напълнена с вода. Скоча вътре, защото... След нея е изхода за единицата, Халстед. Само че ние ще вървиме напред. По 294. 294 обаче трябва да ида в левите ленти. Защото 80-тото е в 10. След той, дето е кравара, такъв шлейф от миризми се носи. Направо имам чувство, че съм от теки есето. Ето по успоредната на 294 и 80 в дясно. Тук има доста компании, там е много интересен този път. Има много такива мостове на улици, които са над под 80-ката, но над този път, тук, който е успорен. И оттам излизаш на Dixie Highway, може би говориш. Айде, стига сме душили кравара. Да бе, пълене, има говеда вътре. Ето Форт Уаткинсън, но Форт Аткинсън на Айова. Има много интересен документален филм по WTTW, мисля, че беше, за Чикаго Стокиард, който знае английски, мога да го потърси на YouTube. Изключителен филм за времето на индустриалната революция до 71-ва година, когато е спрян вече от, как се казва, не го ползвам. Било е нещо страшно, ама страшно. Това е страшен документален филм за историята на Чикаго. Стой 63-та и в далечината, в дясно, какво виждаме? Амазон. От другата страна е Dixie Highway. Ето и шестицата, която ги свърва. А това е горската полиция. Горската полиция Forest Preserve. Те са най-слабата полиция. Те са такива, дето отварят и затварят бариерите на парковете. И съблюдават в парковете да няма такива. След определено време вечерта, от изград до залез, само могат да се ползват. Еми ето и от тук са отворили рампата за на север, за 57, която пък отива нагоре и се свързва с 90-94 и това го отвориха. Е, сега за първи път не виждам. Не, за първи път, не знам. Просто не съм обръщал внимание, защото аз се движа навсякъде. Страшна инфраструктура.
Сега, следващия екзит е изход е 127 улица Сисеро, 50 и Стейт Роуд. По Сисеро мога да вървиш из града на север, на север, на север, да стигнеш Гранд, 20-ката в Беверли Хилс, в Чикаго, след това завиваш на запад и оттам пак можеш да стигнеш до Харлем. Обаче аз ще си мина по магистралата и ще си излеза на 95-та улица. Той е естет, вижте го. Чисто нов карат го, дори не са моторили спойлера. И петото колело дори му е още червено, както рамата. Уорд, Иллинойс. Преди беше АОСИП, 127, сега доказателство. Работиме само с факти. България, дела и документи. Имаше едно такова предаване. Ето, 95-та улица, 1220. А ние ще идеме оттам на 43 на север, Харлем Авеню. Хикори Хилс, Оукланд. И излизам след малко на 95-та улица. Плащаме тола. Не знам, трябва да забравих аз да питам колко е. Мисля, че преди беше по $1.50 на ос. Аз имам 5 оси. Опала, Шерифко Каунти е закъсал. Ей, това е затворнически автобус. Отсреща. Вижте как са намалени прозорците, блиндирани стъкла, да не могат да бегат затворниците. И веднага са му извикали толвачка. Сега отивам надясно и веднага се качвам на 43. Е, полицая се чуди нещо и се мае. Дори е по-дебел от мене и пие кафе или го носи на шофьора на камиона, говори по телефона с някой. Явно няма затворници вътре в автобус. Хикори Хил се наляво, а ние от тук ще вървим след две врътки, такива специални. Junction 43. Ето, ако искате да ходите на юг, отивате в дясно, ако не, ще идеме на север. 43-ката. Дори птиците са уморени и седат накацали по стълбовете. Само ние не се уморяваме. Оукланд. Ето и водоноската на тия. Айде бе, контейнер, карайте. Мале, тук е такива дупки има. Ще ми изпаднат пломбите. Дори камерата се клати. Босио ме пита, къде си слагаш тая камера? На главата, казвам, на главата имам специална стойка. Ето 43 Харлем Авеню на север. От 95-та, 87-та, 79-та и така до 63-та улица. А това е Харлем и
Прочуда да 65-та улица, а вижте какво има в дясно. Прелеза на 65-та, бягай вляво, защото тук става... Става лошо, Седларов, лошо. Ето го този влак, който понякога се движи много бавно. Мале, аз трябва да ходя горе на 63-та, която е следващия светофар. Абе, я що не си минем от тук? Да, няма толкова. Той току-що е тръгнал тоя. Не! Айде, прибирай се в лентата за надясно. Добре. Минаваме. Само, че на следващата горе 63-та трябва да чакам. Не! Ето тук колко съм чакал. Оле, оле! Ето. Те само мотрисите минават, а 140 вагона назад. Сега мога да направим кратка дрямка. Аз трябва да завивам на 63-та. Тя още върви, бе. Още върват тея, бе. О, State Police. Чакай да не го вземем с нас, че... Леле, върви, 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 давай, давай! Сега ще пуснат бариерите точно преди мене. No way! Ей, изпреварих ме влака! Ето го долу, бе, къде свети? Ето, бе, тук е такива тесни сукаци. Аутом, цистерни, какво караме? Хазмат, отровни материали. Вече съм на New England Road, Avenue. И на техни им е лесно. Да. Само, че цистерната има други размери. Има по-голяма видимост на огледалата, въобще с по-малки, как се казва, по-малки dimension, размери, бе, да. Ох, 62-а и дойдохме тук. След пресечката сме пак в един док, който направо и тук нямаме 100, но ние сме свикнали. Тук вече идвам за не знам кой стотен път. Ето този док. А това е на босе колата. Аз слизам, отварям вратите и пееме назад-назад, моме Калино. Да. Елате тука. Много хубаво, интересно. Само да не си счупите бронята в тротуара или да развалите интеркулъра. Това е само с една маневра. Ето бе, ако искате в стената. Майка ми. Много е важно на излизане да не вземете да закачите вратата, защото остават. Два пъти ми се е случвало. Един път в една фирма в дисплей, един път почтите долу на Грант в един клон. И назад нищо не виждаш, само на седмо чувство караш. Този път се поизложихме, ама пак сме на бъмперите. Е, направо малко по-наляво. Ама тук нищо се не види.